Бях в чужбина, не съм чул за такова нещо. А с разговаряли ли? Да, разговарях много пъти. И той какво ви каза на вас? Пожела ми успех. Преди мача, да. Вие лично доволен ли сте от представител на новите футболисти? И утре вие ли ще водите тренировка на младите? На младите? На младите. Еми естествено, че аз ще ви бъде. Доволен ли сте от представител на вчера? Да, много. Предаден ли се чувствате по някакъв начин, нали? От кой? Собственик, от всичко това, което се пише в медиите в момента. Ами питайте го, от... питайте го него дали е вярно, що мене ме питат. Това, което... Питахте ли го? Това, което говорих с господин Батков лично, аз каза, да? Че ако има промени в Левски, те ще са с доброто на Левски. Ма нещо конкретно каза ли ви? Не. Добре, довиждане.